Господин Войнов. Господин Войнов, коментар ви за мача. Изключително съм доволен и щастлив от спечелената точка, тъй като тя беше спечелена срещу отбора, който се представя най-добре през пролетния дял. ЦСКА са събрали най-много точки през пролетта и тази точка може да се окаже за златна в крайното класиране, тъй като ние до последния матч ще гоним купа и класиране за Европа. Благодаря. Каква беше причината Мартин Къмбов да не стартира от първата минута и да остави на скамейката? Това беше едно решение, след като проведах разговор вчера с него. Решихме да го оставим да не започне, а да влезе през второто полувреме, да освежи играта. Той го и направи с неговото влизане, но той не се чувстваше много свеж и това е основната причина. Мисля, че след неговото влизане той дори спомогна и за запазване на резултата, тъй като и в двете фази се бореше и в последната минута игра много се отдаде. Други въпроси, колеги? Какво е състоянието на Кирил Котев, излезе на принудително? Не е тежка травмата, ще се възстанови за следващия матч, но беше много неприятно неговото излизане, тъй като вие знаете, че и левия бек е наказан, имаме си проблеми в защита и се наложи ветеран Тунчев да влезе, който не е влизал от 10-ти матча. Това ли всичко, колеги? Да? Имате ли идея да запазите силите на Мартин Къмбуров за решителните мачове, защото Дунав вчера? Не, аз съм противник на тези сметки. Това, което имаме най-добро и това, което е като качество най-добро, това тези футболисти ще излезат. Вие знаете, че следващите два мача са с нашите преки противници за Купа Европа, така че ние всичко възможно ще направим следващите два мача, които се играят в Пловдив пред наша публика. Надявам се и тя да ни подкрепи, тъй като и днес видяхме, че тя попътува от Пловдив до София, подкрепваше ни и ние ще направим всичко възможно да ги зарадваме. Други въпроси? Какви са шансовете ви всъщност да вземете шампионата? Шансовете са 50 на 50. Ние здраво сме стъпили на земята, знаем, че и другите два отбора, и Черно море, и Дунав имат шанс, но все пак нашето малко предимство пред, особено при Черно море, е това, че ние ще играем пред наша публика. А вие всички знаете, че когато нашата публика дойде на стадиона, ние играем с 12 човека. Ако това е всичко, благодаря ви. Успех!